Solo Baravani. Haydi Çişo. И специално за Каракончове специално продължава Кючека. Айде! Ръцете горе! Ша, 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 ха, ха! Айде за Каракончове! Ша, ша, ша! И така, поздравите продължават много специално за нашия батко тук на Дансинга, пристигнал току-що. Поздравно продължава този Кючек, много специално продължава за шампиона. И соло. За Дженгис много специално от Анио Брюксела. И с Кючека кралица продължава за майката много специално. Айде за кралицата! Ой! Ша, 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 ша! Моята кралица, всичко е прилича, бей, дей, и дей, и дей, зато ме нарича, много ме прилича, бей, и дей, и дей, за, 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 шефе, и най-вече специално за малкия шеф и аз шеф патроне. За цялата familia продължаваме много специално. Присигата още го не ви пари много специално. И Соло Барабари. И този поздрав продължава много специалност от Дженгис за Анио Брюксела и неговото семейство. Кючека продължава оригинално. Чик, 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 чик. И така пожелание, поздравно продължаваме с Кючека Чараловски, оригинално Шишо. Айде, Чарло! Яша! А сега да чуем само акордеони и барабани.
И така музикални поздрави много специално за Дженгис и цялото му семейство. И Возра продължава с 20 куршума за оркестър оригинално. Кичека продължава! И много специално от чорбаджийката специален поздрав за тримата баджанаци. Дженгис Коньо и Димито. И много специално от чорбаджийката продължаваме. Айде! И най-вече специално за Роттердам, за Холандия! И за всички зетелци. Ди сме холандци, бе. Иди сме Холандия. Коньо, Дженгис, Джимито и диджей. И аз съм от Купера. Да дойдат на дансинга, моля ви се. А така, Добрич, Варна, Русе, до Франция и даже до Китай ще вървим, няма проблеми. Айде, продължаваме за баженаците, много специално. Айде, Айде, шиши. Яша. Yes.